أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين गुज़श्ता जुमे के खुतबे में Миналия хутбе аз съм говорил за условието на беят пред Ахмедите хора и техния отговорността и задължение. В тези условия Хазрат Масия Мауд алейхиссалам на обещание Месия на различни места много ясно съм обяснил тези условия чрез Хазрат Масия Мауд алейхиссалам. На тези условия, когато четеме и когато четеме на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам алфузаат, книгите, когато слушаме, четеме и когато мислиме върху тях, тогава разбираме, че Хазрат Масия Мауд алейхиссалам в нас искаше да слага истинското учение на Ислама и нашия вяра и нашите дела и да възпитава на нас и искаше Хазрат Масия Мауд алейхиссалам да имаме една чиста промяна в нас, защото без този промяна не може да получиме тази сел, велика сел, който е селта на идването на обещание Месия на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, то който е нужда от този време и най-важна нужда и е също, който Аллах Таала чрез който трябва да получаваме близостта на Аллах Таала. Едно място Хазрат Масия Мауд алейхиссалам обещание Месия е казал, че от този джамаат Аллах Таала само това иска и той ми е ясно е обяснил, че такова е намалило вече, че страхът от Аллах Таала е намалило и много групи вече са вършили безсрамни дела и живеят в раздор и в измама и някои са такива от тях, които чрез греховете са станали толкова мръсни и нечисти, но те не знаят, че ако в чиста храна малко отрова да слагаме, тогава цялата храна ще бъде отровна храна и някои са от тях такива, които малки грехове вършат и малки измами вършат и някои мислят така, че те са много религиозни, но от тях някои мислят, че те са много религиозни, но те на малки грехове или тънкости има от грехове и който може да гледат от бинокъл или затова Аллах Таала е решил, че сега трябва да показва истинска чистота и таква, затова той създаде този джамаат, той иска да има промяна и неговия целта е, че да създаде една чиста джамаат
или една чиста група. Значи Аллах Таала, който е създале един джамаат, тези хора, които участват в това, той иска много, негова целта това е, че те да бъдат чисти и святи хора, защото Хазрат Масих Мауд алейхиссалам от нас всеки един, Хазрат Масих Мауд алейхиссалам желаеше, че този бинокъл да имаме ние от нас всеки един и ние да гледаме в сърцето тези най-малки и невидими грехове и също да праваме в нас чиста промяна и да виждаме и да поправяме нашите тези грехове и да наблюдаваме нашите дела също. И това целта е било на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и този бинокъл, значи това е духовния начин. Този бинокъл ще показва един малките неща, показва нещо голямо и когато ние ще гледаме нашите грехове, нашите слабости, нашите грешки, ние трябва да имаме един духовен бинокъл, който ние да наблюдаваме тези скрити грехове, слабости и грешки. Такъв начин ние трябва да провериме на себе си и да имаме една чиста промяна. Значи ние, които претендираме, че ние сме Ахмеди мусулмани и Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и сме свързани с Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам джамата не е един обикновен джамат или нашия дума е една обикновена дума. Аллах Таала на този джамат членовете е причистиле и Аллах Таала иска да прави един чист свят джамат. Затова той е изпратиле обещания Месия Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. На всеки един Ахмеди трябва да има пред него, че свят живот, чист живот, този живот, който е чрез това, който примери са от таква и от чистота, от святост, те може да правят промяна в него. И това промяна в нас, на нашия характер и нашите дела ще поправят и това са свързани един с друг. И само нашия промяна няма да ни даде полза, докато нашите дела няма да бъдат чисти, докато няма да наблюдаваме нашите дела, докато всеки един няма да тъгува за неговите дела, че те какви са и каква вяра трябва да бъде и какви дела са, които трябва да обръщаме внимание. И както Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, думите съм чел от книгата на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, че ние на малки добрини трябва да обръщаме внимание и трябва да опитваме, че те малки добрини също трябва да вършиме ние. И това е Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале. Още един място, много по-ясно Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е писале, че своя вяра и своите дела, нивата на нашите дела, какви трябва да бъдат. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е писале в своя книга и обръщале внимание на джамата. Едно място е писале, че нашия религия, разумието, нашия религия какво е? Нашия религия, разумието това е, че това ще бъде чисто, ясно и как са свързани нашите дела. Той е казале, че какво означава разумието на нашия религия, че ла илаха илаллаху Мухаммаду Расулулlah, че нашия вяра това е, който ние изпълняваме в нашия светски живот, който слава на Аллах Таала и чрез помощта на Аллах Таала ние ще отиваме със същата вяра от този свят, че святия пророк Хазрат Мухаммад салаллаху алейхи ва саллям, цар на пророците, печат на пророците и съвършен пророк, чрез който е съвършена религия е дошло. И това, който
този религия, съвършена религия, чрез него човек се получава правия път и стига до Аллах Таала. И ние с цялата вяра вярваме, че Коран Карим е най-свършена книга и няма една точка и неговите дела или неговите думи и не може да намалят, не може да увеличават, значи от Коран не може да има промяна и няма сега това някое видение или словото не може да има, който да промени на Коран заповедите или думите или каквото е писано в Коран Карим не може да бъде променено, никакво видение няма да има от Аллах Таала. Ако някой мисли така, тогава той според нас е извън от джамата на праведните и той е неверник и също ние това вярваме, че едно малко держе от сирате мустаким, без да следиме живота на Хазрат Мухаммад саллаллаху не може човек да получава правия път. Освен това, че голямите держе или голямите нива да стигне, никой держе или никой ниво няма да има от уважение или от близостта, докато той няма да истинския начин да следи на живота на Хазрат Мухаммад саллаллаху и примери от Хазрат Мухаммад саллаллаху. Ние не може да стигаме на тези високи нива. Ние каквото получаваме чрез директно или духовно, това чрез Хазрат Мухаммад саллаллаху получаваме. Също ние това вярваме, че тези, които праведни хора, набожни хора, святи хора, те са свързани с Хазрат Мухаммад саллаллаху и са подновили религия на техните чудеса. Ако ние според техните чудеса ние да имаме чудеса и от тех има такива милости, които ние вече не може да получаваме. Тези хора, които са били с Хазрат Мухаммад саллаллаху, на тех Аллах Таала е дали такива милости, които сега не може да имаме. И след това Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, че тези 5 неща, който стои исламска религия, това е нашия вяра. И този, кой е Бог, значи, който Аллах Таала на нас ни е казали, че трябва да изпълнявате тези заповеди, ние изпълняваме. И Фарук рази Аллах Таала анху, втория халиф, както е казали, така ние казваме. И като Хазрат Айша рази Аллах Таала анха, когато има разделие, който има, когато има един на друг, когато не са съгласни, тогава ние ставаме съгласни с Коран Карим. Значи, когато спорят за хадис и Коран, тогава ние повече вярваме на Коран Карим и също ние вярваме, че освен Аллах няма никой друг Бог и Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям съвършен пророк е неговия пратеник и печат на пророците. И ние също това вярваме, че ангели са от Аллах Таала и рая е също и ада също е от Аллах Таала и съдния ден също ще бъде от Аллах Таала и каквото Аллах Таала е писали в Коран Карим и каквото на нашия пророк е казали, това е всичко е истина. И също ние това вярваме, че който човек от шарията на ислама една точка да намали или да увеличи, или тези, които дела Аллах Таала е дале без причина, където иска той да решава, значи своето решение да решава, че това е халал, това е харам, или позволено, или непозволено, или нови традиции да създава, той не е мусулманин. И ние съветваме на нашия джамаат, че от истинско сърце, от чисто сърце трябва да вярват на тези думи. Ла илаха илаллаху Мухаммад Расулуллах и смъртта да идва в този вяра. И всичките пророци, и всичките книги, който е доказано от Коран Карим, да вярват на тези всички. И постия, и намаз, и закат, и хаджлък, и на неговите пратеники, на заповедите на Аллах Таала, да разберат, че тези са заповеди и тези, които неща Аллах Таала и неговия пратеник е позволили те да изпълняват и които са забранили от тях да отказват.
И това, които са съгласни всичките религиозни хора и които наричат на себе си Ехле Сунат и които изпълняват Сунат, задължително трябва да изпълняват и ние поканиме да бъде свидетел и небе и земя. И след това Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали, всички неща ще свършат, всека душа ще вкуси от смъртта. И Хазрат Иса алейхиссалам също е след няколко години е починали. Да, Аллах Таала е спасиле на него от смъртта от кръста и после той е приселиле към Кашмир и там той е починале естествен смърт. И това, който вяра има за Хазрат Иса алейхиссалам смъртта, той е писале, че аз на Исус Христос, синът на Мария, вярвам от цялата вяра, че той е починале и неговия смърт аз вярвам. И защо да не вярвам? Защото моя Господ, моя Аллах в своя любима книга Коран Карим на тех е казале, че те са мутавафи и са починали и са насял Коран. Един път няма Аллах Таала не е писале, че той е жив на небето и пак ще дойде. Значи Аллах Таала е мълчиле, само е казале, че той е починале. Значи неговия смърт или да отишеле на небето с тялото не е възможно. Това е според книгата, това е грешно. И аз чрез Коран Карим не вярвам, че който Коран Карим истински и ясни доказателства, които има, стихове, които има, според тях аз вярвам, че Хазрат Иса алейхиссалам е починале и на неговия живот аз мисля, че това е открита лъжа, който така вярва, че Хазрат Иса алейхиссалам е жив на небето. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, обещания Месия, едно място, това също е писале, че като вяра между вас и между другите мусулмани няма никаква разлика. Като вяра на Ислама, вие вярвате петте стълба на Ислама, те също вярват петте стълба и шесте принципи на имана, те също вярват и ние също, Ахмедите вярват същото. И даже до там, че на Хазрат Иса алейхиссалам смъртта, Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, претендирането Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, една група е вече вярва, че Хазрат Иса алейхиссалам е починале и след това кръвния Махди ще идва и той ще убие и ще учи на хора ислама и ще раздава на богатството. Вече хора друго мнение има за това също. Миналия хутбе и не, а по-миналия хутбе, където аз съм ви разказал случките на последователите. От тех един последовател е попитал от Мохаммад Хусейн Баталви ходжа, че ти отказват от кръвния Махди и сега ти нещо друго казваш. И Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, когато казва, че няма да идва кръвния Махди, ти обвиняват на него. И той е казал, че да, ти отивай и ако искаш бед да правиш на Мирза Сахиб, аз каквото вярвам и каквото казвам. Значи когато те от своя инат и гордостта, когато казват срещу Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, те казват, че да, ще идва кръвния Махди и това, но когато не са против Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, има някои мусулмани вече почват да оправят вярата и вече с разумен начин почват да мислят. Хазрат Муслим от втория халиф в своето едно хутбе преди 67 години е обяснили, че и така и вярата и действието, даже неговите хутбе са продължавали много дълъг период. В това период имаше няколко хутбе. В тези хутбе той е обяснил, че в Хиндустан, в Индия, тези хора, които са учени, може от 10 един няма да имате, който вярва на смъртта на Исус Христос, Хазрат Иса алейхиссалам. Така също на Коран Карим
стихове, които вече не съществуват. Те мислят, че вече не може да има това. Сега не вярват така, както преди вярваха, че някои стихове от Коран Крим вече трябва да променят. Хазрат Муслим от втория халиф е писал, че за Хазрат Масия Мауд алейхиссалам някои мусулмани преди да идва обещания Месия имаше много сила с различни традиции или различни неща или предсказания. Сега вече те вярват истината и в това има също учени хора, също и ходжи хора, джихади групи, които има. Те вече за джихад също казват, че това, който джихад е, това е грешно, такъв джихад не трябва да има. И това промяна в мусулманските групи, които те наричаха нашите основни принципи, заради Хазрат Масия Мауд алейхиссалам има в тях, които учени хора, които в света има също връзка и те вече отричат от тези вярвани, че джихад не трябва да има, вече джихад не трябва да съществува. Това промяна е идването на обещания Месия и както той е тълкувал за джихад, можете да вярват на Ахмадия джамат или да не вярват. Също това е доказателство, че джамат Ахмадия, колкото има въпрос за вярата на джамат Ахмадия и чуждите, които са една голяма група, също вече са готови да вярват и също вече спорват, че дали Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е бил пророк или не. Иншалла тала и това ще изясни един ден. И така също нашите, който обикновен нашия учение, който има нашите принципи, нашата вяра, който има, те от едната спорват за нашия вяра, когато ние показваме доказателство, тогава те правят стачки, бият, убиват и това често се случва от мусулманските групи срещу Ахмадите и най-вече от Пакистан. И това е също доказателство за това, че срещу тях, в тях няма никакъв доказателство от Коран Крим и нето от разумен доказателство. Когато те стават без отговор, тогава те бият и убиват и правят стачки и шум дигат. Значи Ахмади са на това ниво чрез своето доказателства, чрез своето знание, чрез своето вяра, че никой не може да стои срещу Ахмадите. И тези Ахмади, които са учени, те също трябва да увеличават своето знание. На МТА предавания Рахе Худа, например, затова има тези предавания, че да получават своето знание, да не получават някакъв комплекс или нещо, такива неща. Повечето джамате Ахмадия, всички са силни в своя вяра. Ако някой е слаб, тогава той трябва да помни, че който вяра на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам ни е дале, това е истинска ислам и истинска вяра това е и никой доказателство на чуждите няма сила, че да упрекват или да отказват от тези доказателства. Значи някой, ако е слаб, той трябва да дават сила в себе си, да не показват някаква слабост или комплекс. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам вярата и за вяра доказателства е дале много голямо богатство от своя литература и ние обърнали внимание, че ние как да живееме, как да бъдат нашите дела, как да бъде нашия вяра и както е връзка с литература, както аз съм казал, че въпреки, че някои хора не са Ахмади, пак действа този литература на тях
Но не само, че да казваме, че достатъчно това е добре. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е дошъл да пречиства нашите дела. Ако нашите дела няма да бъдат добри и чисти, тогава няма да е, този вяра няма да ни помогне, че да, така е истина. Литература е писано истински. И когато те вече са разбрали, че това е истина, тогава те трябва да влизат в джамата и добри дела и напреда и да има чиста промяна в себе си. Някои хора много близо идват и са готови за бед. Само заради това далече отива, че някой Ахмади е показали своя слабост или някаква грешка. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам те увеличават от времето на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам. Ние, Ахмадите, с нашия вяра също трябва да грижиме за нашите дела също. И това е много голяма нужда за вярата наистина. Ние сме победили битката, но чрез вярата, ако няма да има делата чисти, които Аллах Тала ни е дали учение, няма да бъдат чрез учението няма да бъдат нашите дела, тогава бавно само име ще остане, както често мусулманите, други мусулмани, които са, само име останало е ислама и вършат много грешни и лоши дела. Ако намаз правят само като думите рецитират, има и повече от тях, че които въобще не интересуват намаз да правят. Лъжа е толкова разпространена и сега безсрамие също е толкова разпространено. Преди няколко дни един не Ахмади човек съм срещнал, мусулманин. Той казва, не разбирам, че тези, които жестоки хора и които казват на себе си, че ние сме лидери на ислама и нападат и правят войни и стачки и искат система на ислам да създават, убиват и бият на наивни деца и жени също. И той каза, че аз съм отишъл в Пакистан и съм гледал, че в Исламабад, столица на Пакистан, на една главна улица, един завод имаше, който прави алкохол. И никога никой лидер на ислама и никой ходжа не е говорил срещу това. И има и такива канали от телевизия, безсрамни неща показват, голи хора показват, мръсни неща. На тех ходжите или исламски лидери не е, на тех не опрекват или на тех не против тех не са. И Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, Хазрат Мухаммад салам, докъде то е връзка с шараб или алкохол, който дават, който произвеждат алкохол или продават или купуват или да сервират на всеки един е проклетник от тях, който има някаква връзка с алкохол. И но един Ахмади, когато рецитира ла илаха илаллаху Мухаммад Расулуллах, тогава те избухват и нервират, че защо Ахмади казват ла илаха. Значи ние живеем същото общество, което общество може да действа на нас. Ние също трябва да бъдем внимателни. На нас Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, целта на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам трябва да разбереме и ние да трябва да грижиме за нашия вяра и за нашите дела. Също тогава ние ще успееме и тогава най-вече нашите голями, които са зряли хора, те трябва да наблюдават деца и младите също трябва да бъдат много припазливи, защото днес враговете влизат в къщите и показват много грешни и безсрамни неща и вредят на нашия вяра. Както аз съм казал, че телевизия, различни телевизионни канали има, които са вредили и наранили са вярата и характера, както и от интернет. Ако няма да правиме джихад срещу тях, тогава дела да поправяме или да грижиме, ние ще паднем в ръцето на дявола.
и да припазиме от тези безсрамни неща или да паднеме на ръцето на дявола, няма никой друг начин и само това има, че ние да праваме един джихад и да потърсиме помощ от Аллах Таала и заедно да бъдеме и също трябва да търсиме помощта от подкрепа от Аллах Таала, значи джихад не е този джихад, който хора мислят. Ако Аллах ще ни помага, не е само достатъчно, че ние да казваме, че ние вярваме на един Аллах, трябва да имаме връзка с този единния Аллах, за да ние да бъдеме припазени от дяволски неща, които са влезнали в нашите стаи чрез телевизия, чрез интернет, иначе няма начин да бъдеме лекувани от тези страшни болести. И казват една случка има, че един праведен човек имаше един последовател и тогава той е попитал от своя последовател, където ти живееш, където отиваш, дали има там дявол. И този ученик или последовател е попитал, къде няма дявол, дявол е всекъде. Тогава той е набожен човек е казал, каквото си учил от мене, каквото си чел, каквото съм учил на теб за религия, за характера, за добри дела. Ако ти ще изпълнява тези всички неща и дявол да идва близо до теб или да нападна, тогава какво ще правиш? И той казва, аз ще воювам с него. И той казва, тогава ако пак да обръщаш внимание някъде, тогава той да нападне и да ти вреди тогава. И той е 2-3 пъти същия въпрос е додале. И той казва, ако отиваш при някой приятел и пред вратата седи на приятел, вратата седи кучето и той да ти лае и също да ти ухапе, тогава какво ще правиш? И той казва, аз ще опитвам да оплашвам на кучето. И той казва, че ако пак да ухапе или лае, тогава какво ще правиш? Ти няма да пристигнеш до приятели. Той казва, накрая аз ще викна на приятеля и ще казвам, че махни от мене този куче. И тогава този набожен човек е казал, че дявол също е кучето на Аллах. И за това ти трябва да викаш на Аллах Таала за помощ. Тогава може да припазиш на себе си от нападението на дявол и да не мислиш това, че сега знанието имаме, информация имаме и добри характер вече имаме и сме мусулмани и вече добри дела също ние знаеме, молитви също праваме, намаз праваме, както е възможно. Ако това ще мислиш, тогава дявол постоянно ще има нападение, дяволски нападение и ти не можеш да правиш нищо, докато няма да викаш на Аллах Таала, докато няма да търсиш помощ от Аллах Таала с истинското сърце. Затова трябва да уповаваш на Аллах Таала и да правиш ибадет, чист ибадет на Аллах Таала. Тогава може да бъдеш припазен от дявол и да получаваш близостта на Аллах Таала, обичта на Аллах Таала. Не само достатъчно е, че да праваме беят на Хазрат Масих Мауд алейхи салам или някои добри дела да вършиме. За това трябва да търсиме помощта от Аллах Таала и трябва да викаме, както преди съм казал, че този човек ще викне на приятеля и ще казва, че махни от този куче от мен, искам да идвам при теб. И трябва да обръщате внимание за това астагфар и там има най-голямо нещо, най-важно нещо, важно нещо за намазе. Аллах Таала без брой пъти е писал в Коран Карим за намаз и след това Хазрат Мухаммад саллаллаху също е казал, че намаз е корона на вярващ човек. И това е това състояние, което когато вярващ човек става много близо до Аллах Таала и той говори с Аллах Таала, значи ако искате да бъдете далече от Аллах Таала и от безсрамните неща от света, трябва да бъдете пазени и тогава трябва да грижите за вашия намаз. Аллах Таала е казал, че тези хора, които са преуспели, вярващите, те грижат за своите молитви, своя намаз и те спазват намаз, защото намаз припазва от лоши неща и от греховете. Наистина намаз ви припазва от греховете, от лоши неща. Този намаз, който е чисто само
заради Аллах Таала и заради удоволствието на Аллах Таала е правена тази намаз. Значи да от нападението на дявол трябва да търсиме помощта от Аллах Таала и трябва да викаме на Аллах Таала. Това, което безсрамни неща около нас и в околна средата всекъде има, ние трябва повече внимание да обръщаме към това. Ние трябва да наблюдаваме нашите деца също, че те също да бъдат стрикни за намаз, но преди да казваме на децата и на младите, голямите също трябва да наблюдават на своите молитви. Аллах Таала, който е казал юкиму на салат, това означава, че с джамаат трябва да правите намаз, трябва да обръщате внимание към джамаат намаз да правите. Аз съм гледал, че както време вече промени, както време назад върви, вечери са по-малки, когато тогава в фаджр намаз, сутришна молитва, по-малко хора идват. Преди още не е дошло времето назад, 5 часа намаз имаше, тогава фаджр намаз имаше по-малък брой от хора. И когато сега пак един час напред е станал, тогава повече хора и на петък също много хора идват, още на времето ще бъде назад. Тогава трябва много внимание, трябва да обръщате голями хора. Ако пак времето ще бъде назад и пак ще бъдете слаби в намаз, това не е добро за един Ахмеди. Затова ви предупреждавам и обръщам внимание, че сутришна молитва никога не трябва да има малък брой или да не намалява бройто в сутришна молитва. Тези, които хора има постове, те не трябва да показват в слабост в намаз. Ако те да поправят, ако те са постоянни в намаз и всеки една група или всеки един човек, който пост има, той да решава, че той задължително ще отива в намаз и с джамаат намаз, тогава джамия ще бъде много красива с хората и децата и младите хора също ще действа това и те ще обръщат внимание за намаз. Винаги трябва да припомниме, че някой човек дереджето или позицията не е заради поста, може пред света, може да има, че той има пост или позиция. Но истинското това е, че трябва да получаваме близостта на Аллах Таала, удоволствието на Аллах Таала и това така ще бъде само един начин, както Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е казал, че намаз е корона на вярващ човек. Трябва да опитваме този намаз да праваме. Значи първо хора, които има постове, които има позиция, те трябва да наблюдават на себе си и след това да обръщат внимание към младите и към децата. Нашия успеха само тогава ще има, когато всякъде ще има този звук, че спазвате молитва, правете молитва, иначе само това да имате вяра, че Хазрат Иса алейхи салам е починале или Коран Карим няма да бъде променен до съдния ден или всички пророци са безгрешни или Хазрат Масих Мауд алейхи салам е същия Месия и Махди, който е предсказание, който чрез предсказанието на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям или бете правиле, това няма, тогава няма да имаме успеха само заради това. Нашия успех само ще бъде, че нашите дела да бъдат според учението на Аллах Таала, който Аллах Таала ни е дале, и от тях най-важно учение, който заповед, който Аллах Таала ни е дале, това е намаз, че чрез намаз трябва да имаме връзка с Аллах Таала, иначе нашия, който думи има или вяра има, това е грешна, че ширк няма да праваме. Ширк сте правили, ако не сте грижили за своя намаз, защото Аллах Таала ви е дале заповед, че намаз да правите, постоянно да бъдете на намаз, постоянни да бъдете на намаз, тогава вие сте дали повече внимание и важността на някои други дела или неща и намаз сте пуснали. И други, които Аллах Таала ни е дале заповед, например, права за хората, за светския алчност, отнемат права на хора. И тогава много сърам и със съжаление има, когато
някои не Ахмеди хора ми пишат писма, че вашия еди някой Ахмеди човек ми е измамиле и вие да бъдете справедлив. И тези неща, които аз съм ви казал, че те пречат също на и проповед също, даже на някои нови Ахмеди също отказват от вярата. Преди няколко дни един арабски Ахмеди е писал, че той отказва от джамата. Когато сме търсили причината, тогава сме разбрали, че някои Ахмеди хора не са праведни и той е гледал техните дела, че той няма да бъде Ахмеди, но вярата, той е вярвал, че да, Хазрат Масих Мауд алейхиссалам истинския Месия е. И където негова грешка има, че той е гледал на някои слаби Ахмеди и техните слабости и казали, че аз вече няма да има връзка с джамаата, също там тези Ахмеди хора също да гледат, заради който има някои постове, има или също има позициите също, че те колко са виновни и грешни, че някой човек от тях отказва от своя вяра, техните слаби дела или техните грешки или грехове. Също искам това да ви казвам, че на слава на Аллах Таала, много хора жертват своето богатство и напредват в чанда. И също трябва да обръщате внимание към закат също, най-вече жени, които има много бижута, злато. И също тези хора, които от повече от една година стоят техните пари в банковете, и също трябва да обръщате внимание, не е така обръщат внимание както трябва. Да, наистина един голям брой има в джамата, който за една стотинка смятат и процент гледат, че и дават на чанда с много внимателно. И много хора разбират за чандите, но закат не дават. Тези секретари на МАЛ, значи за бюджета, те не обръщат внимание, те не обясняват важността за чандите и за закат. Значи трябва да обръщате внимание и също за промяна в делата също. Всеки един грех, който Аллах Таала е забранил това да отказвате, и всяко една добрина, който Аллах Таала ви е позволил, трябва да правите. Значи ние на Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам думите винаги да бъдат пред нас, че Коран Карим 700 заповеди. Един заповед ние не трябва да пускаме. Значи винаги ние трябва да трудиме, че обикновено че ние трябва да припазиме от най-малкия грех, от най-скрит грех, и който съм рецитирал пред вас аз на думите на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, че да не мислите, че тези малки грехове не са грехове, които често не са хора мислят, че това е грех. Тези грехове за вашите бинокъл да използвате, сами да търсите в себе си вашите слабости и вашите грехове, тогава ще разберете, че да, наистина този е грех. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам за срама е обясниле. И сега пред никой не личи, че той има тези слабости. Сам човек разбира, ако той е да провери на себе си като справедлив, че това, което той върши, този дело, то заради света е, безсрамието или тези неща, които той прави, това са забранени от Аллах Таала, от вяра. Ако човек да разбере, че моето всеко едно дело ще бъде заради удоволствието на Аллах Таала и тогава ще бъда близък на Аллах Таала, тогава ще получавам възнаграждението на Аллах Таала, тогава той опитва да върши добри дела. И тогава той ще опитва, че повечето добри дела да търса и да правам, че кои са тези добри дела, какво да върша. И когато това ще бъде, тогава няма да има измама и няма да има и други болести, които опасни са за вярата. И Аллах Таала е казал в Коран Карим да бъдете мили и добри към роднините, към родителите най-първо. И после, както роднини има, близки роднини има с тях, да същото за това връзка, роднинска връзка, който има, да обърна внимание на вас, че сега много е намалило търпението в жените и в мъжете. И
Аллах Таала в Коране Карим е предупреждавал, че да бъдете търпеливи. И заради това намаление от търпеливите, търпението има по-голям брой, че вече няма успех и има разводи. И тези хора не мислят, че тех има и деца също. Ако разделят, тогава какво ще стане с децата? Значи от двете страни има слаба таква и показват своите слаби дела и слаб характер. И всеки един Ахмади също трябва да внимава, че нашия истина тогава ще бъде пред хората, когато на всеко едно дело ние да показваме нашия истина и нашия вяра. И ако нашите лични неща за нашите ползи, за нашия файда, ние да бъдем егоисти, тогава след бед, когато ние искаме да обещали сме, че ние ще праваме промяна, чиста промяна в себе си, тогава това е лъжа. Коран Карим е казале, че ако вие заради истината и заради справедливостта, ако има срещу себе си свидетелство или срещу роднините или срещу близките, тогава трябва да бъдете свидетели. Но ако ние сме по-различни от това, тогава каква промяна ще праваме ние в света? Често аз за справедливостта давам доказателство от Коран Карим на чуждите вяри и на чужди хора и претендирам, че истинският ислам е в Джамат-е Ахмадия. Но ако някой чужд има практика това, че някои Ахмади хора вършат съвсем обратно и техните дела са съвсем обратно, тогава такива Ахмади, те са пречка за исламското проповед за ислама. Трябва да гледате на себе си, грижате на себе си и така трябва да тогава ще имаме успеха в нашия характер и нашите дела, когато на всекакъв начин ние да провериме на себе си, на нашите грехове, да гледаме с бинокъл. Когато ние наистина ще наблюдаваме на себе си и ще поправяме нашите грешки и слабости, тогава наистина ние може да казваме, че ние сме правили бейт на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, и не че само думи да казваме, че ние сме Ахмади, ние сме правили бейт, Хазрат Масих Мауд алейхиссалам истинския Месия е. Една част ние сме вярвали, но една част, който по-важна, ние сме отказали и сме забървили. Затова аз казвам, че малки дела, които са добри дела, трябва да вършиме ние. Човек не се знае, че кое е голяма добрина или голямо дело, кое е малко. В хадиса има, че едно малко дело е за един човек е много голямо и едно голямо дело е за един човек много малко. На един последовател е попитали, че о пророк на Аллах, какво означава голямо добро дело? И Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е казале, че джихад фи сабилилlah е голям, че по пътя на Аллах да праваме джихад. Още едно място, един друг последовател е попитали, че какво е голяма добрина? И Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е казале, че трябва да служите на родителите, трябва да грижите за родителите. И трето място е попитали един последовател, че о пророка на Аллах, какво е голямо добро дело? И той казале, че за тахаджуд намаз да правиш, на тахаджуд намаз време нафъл да правиш. Така на различни хора, на различни дела той искаше да посочи. Значи голямото дело, 3 или 4 не са, че много хора той е посочиле, че кой какво трябва да прави. Най-голямото дело и добро дело само трябва да бъде това. Според Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, това е голямото и доброто дело, че който липсва в човека. Ако някой човек не служи на родител, не грижи, не уважава или не грижи за своето деца и своето семейство, тогава за него не е служене на религия голямо добро дело. Може той заради това служене, може покост пред хора, заради поста, заради името. Тези хора, които техните, ако семейство не са доволни от тях и ако има някакъв пост на тях, тогава те да получават себаб или да бъдат в рая, тогава те трябва да грижат за семейството, трябва да грижат за деца и за съпруга и за съпруг също. Ако някой е постоянен в чандите, но слаб е в намаз и слаб е в чандите, тогава за него е голямо добро дело е намаз и чандите.
Така също има много добри дела, които за един е за малко или за обикновено, за другия е много голяма. Значи за голями и малки добри дела няма никакъв списък. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, който е дале пример за малки грехове, като измама, като това, като един невидим грех, става много голям грех. Намаз е много голям себаб, че това е близостта на Аллах Таала, чрез това се получава. Но тези, които покус пред хора се правят намаз, това се връщат като проклятие на обратно на лицето на хората. Така също един човек, който 5 пъти редовно прави намаз, но не грижи за права за хората. Той значи по-добро е било за него, че той трябва да грижи за права за хора и после да прави намаз. Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам, който думи съм чел пред вас началото, който той е писал за 5 стълба на ислама, че мусулман прави калма, рецитира намаз и после Рамазан месец спазва постия. И има много мусулмани, които правят постия и пасуват, обиждат, лъжат и други измами правят. Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям е казал, че тези хора, които правят в постия тези всички грехове, според Аллах Таала няма никаква постия, значи той няма да получи никакъв себаб. Истината това има, че вашите дела така трябва да бъдат, както Аллах Таала ви е казале. Който той е забранил, това отказвате, който той е позволил, това трябва да правите. И с много внимателно всяка една крачка трябва да дигате, където Аллах Таала да бъде доволен тези неща да вършите и където вашия вяра е силна, вашите дела също трябва да бъдат според вярата. И тогава хора ще да разберат, че един Ахмеди има разлика от другите мусулмани и от другите хора. Значи ние трябва да решиме и обещаваме, че всекакви грехове, лоши дела, слабости ние трябва да отказваме и всекакви добри дела и добрини трябва да вършиме. Ние трябва да бъдем пример за нашите малки и за нашите млади. И трябва да бъдем пример за нашия съпруга и за нашите деца също и за нашите другари също и за нашия характер на всеко едно малък голям да стигне на тези високи нива, че всеко едно грех или лошо от омраза да отказваме и да изчезне от нас, от всеки един. Корен да изчезне. Ако членовете на джамата, всеки един няма да опитва, че той да поправи, тогава в джамата ще има някаква семка от някакво грех и от някаква болест. И когато има шанс, веднага ще расте и веднага ще затова всекакви болести, всекакви грехове, всекакви слабости, корени трябва да махне от нас всеки един. Тогава ние ще махнем от джамата всекакви болести и грехове и наистина ние ще бъдем тогава истински мусулмани. Тогава Аллах Таала ще ни даде успеха и тогава нашите молитви Аллах Таала ще ни приеме. Тогава иншаллах Таала близостта на Аллах Таала ще получиме. Аллах Таала да ни даде възможност. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.